Добър вечер, гледате Денят он Air, аз съм Виктор Борисов и днес с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху важните теми от деня. Разбито ли е правосъдието и могат ли конституционните промени да го спасят? Говори бившият вицепремиер и преподавател по право в Софийският университет, професор Пламен Панайотов. Целенасочената конфронтация на Република Северна Македония с България. Защо и до кога? Питаме историкът професор Светлозар Елдъров. Бюджет 2023 влезе в сила от днес. Щедра ли ще е държавата, ще разберем от икономиста професор Ганчо Ганчев. Цели ли Путин ескалация на войната в Украина? Анализ на международният експерт Илия Лазаров. Време е да започваме. И така, разбито ли е правосъдието и могат ли конституционните промени да го спасят? При нас гост е бившият вицепремиер и преподавател по право в Софийският университет, професор Пламен Панайотов. Здравейте, професоре, добър вечер. Добър вечер. Да започнем с темата, която може би през последните дни доста развълнува България. Случаят с 18-годишното момиче в Стара Загора. Видяхме днес извънредно заседание в понеделник на парламента заради наказателния кодекс и промените. Но да ни кажете така, промени, стъкмени набързо, правилно решение ли е? Професионалният подход не предполага да се правят такива промени, макар че те зачестиха през последните години и се превърнаха в нещо обичайно. Всъщност, те се свеждат до това, че по повод на едно, иначе не можем да отречем престъпление, което буди омерзение и отвращение у обществото, се пристъпва към увеличаване на наказанията в наказателния кодекс, без да се изследват причините и условията за съответния вид престъпност. Такъв подход не води до положителни резултати. Напротив, ужесточаването на наказателната репресия, без това да е елемент от общата наказателна политика на държавата, води тъкмо до обратния резултат, до ужесточаване на престъпността. Но тъй като наказателният популизъм се използва, както и в случая, за да могат повечето политически субекти да разчитат на подкрепа на предстоящи избори у своите избиратели, не им се обяснява, че всъщност промените, които единствено се свързват с увеличаване на наказанията в наказателния кодекс, не водят до резултата, който се твърди. И тъй като вече споменахте и политиците, и промените, това, което готвяте, промени в конституционни промени, как вие виждате тези промени в частта съдебна власт? Нещо положително или нещо пак направено на коляно? Сега, разбира се, че съдебната реформа е безкрайно необходима у нас, но искам да подчертая, че тя не се свежда само до структурни и персонални промени. Според мен има дефицити както в наказателното, така в административното, така и в гражданското правораздаване. Много е важно те да се кажат съвсем честно пред обществото какви са, защо обществото остава с едно чувство на неудовлетвореност, особено от гледна точка очакваната справедливост при осъществяване на правораздаването у нас. И едва когато се идентифицират тези дефицити, да се каже, ще направим еди какви си законови промени в материалното и в процесуалното законодателство, било то наказателно, гражданско или административно. И в последствие, ако те предполагат и структурни и персонални промени, разбира се, те трябва да бъдат осъществени. Тъй като по-настоящем виждаме, че на конституционно ниво вече има проект за изменение и допълнение в Конституцията, касаещ съдебната система, бих искал да обърна внимание, че именно защото не липсва този общ контекст на мотиви, свързани с една по-цялостна политика на държавата за промени в осъществяването на правораздаването, част от направените предложения, струва ми се, те първа трябва да бъдат подложени на едно дискусионно обсъждане, защото при тях се наблюдават и известни основания за недоразумение. Аз ще дам пример. Пример, да, ако може да ни дадете. Да речем, по член 84.16 на Конституцията се предлагат промени в смисъл, че Върховният административен съд, Върховният касационен съд и главният прокурор през съответния съвет, а не през Висшия съдебен съвет, през съответния съвет, бил той Висш съдебен съвет,
или прокурорски съвет внасят ежегодните доклади в парламента за обсъждане и приемане. И е оставено второто изречение, в което се казва, че допълнителни доклади пред парламента може да внася главният прокурор, обърнете внимание, главният прокурор, относно дейността на прокуратурата като цяло, относно наказателната политика на държавата и борбата с престъпността. Сега, оставяйки това изречение по 84.16, най-малкото професионалистите се питат как ще осъществява това си намерение главният прокурор. Първо, защото той вече се сочи само като административен ръководител на Върховната прокуратура. Второ, той няма възможност да съгласува наказателната политика на държавата, бидейки обособен в прокурорски съвет, с политиката, която евентуално Висшия съдебен съвет ще счита, че трябва да се провежда, нали, в областта на наказателното правораздаване. Което поставя и структурния проблем, според мен поне. Аз и по-рано съм изтъквал, да, възможно е да бъдат ограничени правомощията на главния прокурор, както и в случая, не без основание, се предлага в определени аспекти. Но в други буди недоумение. Първо, защо да няма възможност да се осъществява методическо ръководство? Казано е, че правилата за общо методическо ръководство в областта на прокуратурата ще се приемат от прокурорския съвет. Но кой ще следи за тяхното прилагане в прокуратурата като цяло? Нима това ще бъде самия прокурорски съвет. Ако това е така, трябва да се обясни по какъв механизъм прокурорският съвет ще осъществява тази си деятелност. Да не говорим, че в прокурорския съвет, по причини, които се твърди в мотивите, не без основания са свързани с възможността, на която сме се нагледали през годините, да се използва прокуратурата за политически цели, за разправа с политически опоненти или с евентуално бизнес опоненти. Но в случая невъзможността прокурорския съвет, заедно с Висшия съдебен съвет, в някакъв пленарен състав, да обсъждат общата политика на държавата относно наказателното правораздаване, ми се вижда, че няма да доведе до добри резултати. Защото излиза, че не можем да имаме единна наказателна политика на българската държава в областта на правораздаването. А същевременно имаме действаща концепция за наказателна политика на българската държава 2025 година, която беше приета с консенсус от тогавашното Народно събрание. Тоест появяват се редица въпроси, на които към момента няма отговор. Но аз съм убеден, че тепърва от септември насетне ще започне, надявам се, едно обстойно обсъждане на всичко това, което е направено като предложение. Удачно ли е кабинет с плаващи мнозинства, така самите те ги нарекоха, да правят толкова големи промени, включително и конституционни? Устойчиви ли ще са те? Сега се избягвам да прогнозирам доколко устойчиво ще е настоящото мнозинство в парламента, поради проста причина, че вие знаете, има редица фактори, свързани с предстоящите местни избори и вероятно основните политически сили, в зависимост от резултатите от тях, ще евентуално решат какво ще бъде тяхното поведение насетне на политическата сцена. Но по-важното е друго, че търсенето на конституционно мнозинство в момента, за което вие намеквате, не може да се изчерпи с трите политически сили, ако те искат да извървят наистина до края на годината процедурата по промени в Конституцията. Защо? Ние виждаме, че в момента 166 народни представители са подписали проекта за тези промени, а за да се върви по по-бързия път са необходими 180 народни представители. Следователно, може да се предполага, че част от направените предложения в проекта са направени, за да може евентуално да бъдат предмет на политическо обсъждане при дискусия с останалите парламентарно представени политически сили, за да се търси евентуално мнозинство от 180 гласа поне, те да би могло до края на годината да се случат тези промени, каквато е политическата заявка. В противен случай, ще трябва, след като се установи, че не могат да се съберат 180 гласа в подкрепа на предложения проект за промени в Конституцията,
да се започне една друга процедура, която предполага не по-рано от 2 и не по-късно от 5 месеца, след като се установи, че не може да се събере такова мнозинство, евентуално отново да се пристъпи към обсъждането на тези промени. И тъй като си говорим за конституционните промени, още нещо, което сякаш направи впечатление, именно мандатите на тримата големи, също стана дискусия 10 години мандат да бъдат редуцирани, пък не може да бъдат редуцирани, защото пък 2 по 6, например, прави 12, пък сега е 10. Тази мандатност трябва ли да бъде променена? Ще окаже ли това влияние върху правораздавателната система? Ами това е изключително интересен въпрос, защото до сега се настояваше поне от голяма част от подписалите проекта за промени в Конституцията, че даже 7 годишен мандат е дълъг. Да. И се очакваше той да бъде сведен до един възможен от 5 години. Сега виждаме в проекта, че има възможност съответно веднага и за втори мандат, нещо, което беше характерно за ръководителите на инстанционните съдилища и инстанционните прокуратури, но не и за тъй наречените трима големи в съдебната власт. Сега това, разбира се, е въпрос на политическо решение. Възможно е и така да остане. Но по-интересното е друго в проекта, свързано с избора на председателите на върховните съдилища и на главния прокурор. Сега на конституционно равнище се предлага да се запише кой има право да прави предложение за кандидатура за главен прокурор. Освен трима членове от прокурорския съвет и съответно министъра на правосъдието. В предложения проект обаче не се записва на конституционно ниво кой може да прави предложение за председателите на върховните съдилища. С други думи, тук режима се оставя такъв, какъвто е на ниво закон, в случая закона за съдебната власт. И човек се пита, защо се прави така, че се придава конституционен ранг на предложенията, по-точно на тези, които могат да правят предложенията за главен прокурор, а тези, които могат да правят предложения за председатели на върховни съдилища, не се радват на конституционна уредба. Тоест и тук има въпроси, които очакват отговор от страна, нали, на вносителите и респективно експертите, които те ползват. Да, в частта с разделянето на Висшия съдебен съвет на две колегии, има ли нещо, което там да ви е направило впечатление или като цяло по промените нещо, което да ви изглежда двусмислено или двояко? Сега, аз вече изрично изтъкнах, че според мен трябва да има някакъв формат, който да дава възможност за извеждане на обща политика от страна на всички представители на магистратските общности в България. Защото проектът за промени в Конституцията не предвижда, а и не би могъл да предвиди, тъй като за това е необходимо към момента Велико народно събрание, съответно прокурорите и следователите да излязат извън системата на съдебната власт. Не предвижда такава възможност. Тоест, те продължават да бъдат магистрати. И същевременно различните магистратски общности нямат единен форум, единен съвет, макар и по изключение в някакъв пленарен състав, в който да биха могли да се обединят около общата политика на държавата, която ще се провежда вследствие на приетото законодателство от българския парламент. И това ми се вижда особено. Другата особеност, на която все още не мога да намеря отговор, липсва и в мотивите, защо при излъчването на квотата от страна на българския парламент във Висшия съдебен съвет не могат да бъдат излъчвани както прокурори и следователи, но така и съдии, които са действащи към момента. А когато парламента излъчва своята квота в прокурорския съвет, той не може да се спира на действащи прокурори и следователи. Пропуснати се съдиите. И човек остава с впечатление, че ако мнозинството в парламента реши, може да избере примерно 6 действащи съдии в прокурорския съвет и по този начин да сформира мнозинство в този съвет от съдии, които до момента са били действащи. И те да предопределят политиката в прокурорския съвет. Дали има умисъл в това
за да е по-голямо политическото влияние върху съдебната система, според вас? Ами сега, струва ми се, че такъв умисъл, специално от гледна точка пропускането на съдиите, да не могат те да бъдат излъчвани от парламентарната квота, няма. А иначе, формално погледнато, фактът, че все пак политическо мнозинство в българския парламент ще излъчва мнозинството от членове на прокурорската колегия, действително е изключително задължаващо от гледна точка качеството на лицата, които ще бъдат излъчени. Защото в противен случай, като си има предвид факта, че мандата на Висшия съдебен съвет, на прокурорския съвет също се свежда до 4 години, това на каква мисъл навежда? Че докато трае нали мандата на парламента, на практика политическото представителство, особено в прокурорския съвет, ще бъде излъчено от мнозинството, което в момента държи изпълнителната власт през парламента. И човек остава с впечатление, че ако се смени властта, едва тогава ще се смени и мнозинството в прокурорския съвет, защото мандатите съвпадат. Струва ми се и на това трябва да се даде разумен отговор. Иначе остава да търсим изключително високи критерии, на които да отговарят кандидатите, излъчени от парламента, за да не остане съмнението в обществото, че по този начин действащата власт си гарантира контрол върху това, кой ще бъде обвиняван, срещу кого ще се осъществява наказателно преследване и срещу кого съответно не. Всичко това са въпроси, струва ми се достатъчно съществени, на които трябва да се даде честен отговор пред българското общество. Иначе пак да кажа, съдебната реформа е безкрайно необходима. Но необходима не само в това измерение, в което в момента се предлага, а и в далеч по-голяма степен свързана с дефицитите в правораздаването у нас. Очакваме и обществото най-вероятно очаква отговори по всичко, което предстои да се случи в конституционната реформа. За вас изненадващо ли беше днешното вето на президента Румен Радев върху закона за съдебната власт, който беше прият само преди няколко седмици? И сега, това е, разбира се, право на президента, иначе без да звучи особено, да кажа, че пред вашата телевизия преди време аз си позволих да изтъкна, че тримесечния срок за избор на нов Висш съдебен съвет няма как да бъде спазен по начина, по който се развиват процесите в настоящото Народно събрание и съответно то премина към удължаване на този срок. Не знам дали така много от колегите са обърнали внимание, но сега през проекта за промени в Конституцията се предлага пък новия Висш съдебен съвет да бъде излъчен в срок след приемането на тези промени. Да. Ако те бъдат приети нали, до края на годината, това означава, че и 6-месечният срок през закона за съдебната власт няма да бъде спазен, а оттам насетне ще очакваме нали, да в рамките евентуално на новия срок и то пак да обърна внимание, ако не стане така, че да се наложи на мнозинството, което е внесло проекта за промени в Конституцията, да премине към по-бавната процедура, тогава вече нещата ще бъдат отложени доста във времето. В тази връзка, кой да разследва главният прокурор? Как ще става процедурата с прокурор, който да разследва пък главният прокурор? Сега, разбира се, парламентът, вие казахте, че ще се събира извънредно. Допускам, че би могло да се преодолее нали, ветото на президента. Разбира се, мнозинството ще си реши нали, този въпрос. И няма да има проблеми от гледна точка на това да е в сила механизма, който така или иначе е приет за разследване на твърдяни престъпления от лице, което осъществява функциите на главен прокурор, което и да е то. И да си поговорим малко за служебните кабинети, промените, които се предвиждат там. Има ли изобщо нужда от служебни кабинети, питам ви в ролята ви и на бивш вицепремиер? Сега, служебният кабинет, назначаван от президента, е институция, която подпомага, тъй да се каже, непрекъсваемостта на осъществяването на изпълнителната власт за един доста кратък период. Поначало този период, нали, съдим по практиката извън последните 2 години, е 2 до 3 месеца. И идеята на този институт, регламентиран в Конституцията, е именно
през фигурата на президента, който се предполага като обединител на нацията, да е равно отдалечен от всички политически играчи, да бъде назначено едно правителство, което да осигури тази приемственост и да предаде властта на следващо излъчено от новоизбрания парламент. Сега фактът, че основните политически сили стана така през последните 2-3 години, че на няколко пъти не успяха да излъчат редовен кабинет, според мен не бива да се отразява по принцип на възможността да бъде излъчван служебен кабинет. А още повече стоят редица отворени въпроси във връзка с предложенията и по проекта, който сега е внесен, свързани с следното. Казва се така, измежду три фигури ще трябва да се избере кой ще бъде служебният премиер. И трите фигури, знаем, са съответно председателя на Конституционния съд, председателя на парламента и съответно управителя на Българска народна банка. Всяка една от тях създава основания за известни недоразумения. Първо, да. Председателят на парламента очевидно е политическа фигура, излъчена от мнозинството, което до този момент е излъчило правителството и което правителство очевидно не се радва повече на подкрепа, за да се стигне евентуално, нали, до съответно предсрочни избори. Председателя на Конституционния съд, ако се ангажира с това да премиерства, рисковете са в друга посока, защото ще трябва евентуално, като се върне в Конституционния съд, най-малкото да се оттегля от гледането, нали, на всеки въпрос, който би имал отношение, нали, свързан с, да речем, провеждането на съответните избори. За управителя на БНБ също възникват редица въпроси, свързани с факта, че все пак управителя на БНБ фигура с съвсем други функции. И въобще свързаните предложения с това измежду тези три фигури да се излъчва служебния премиер са много. Освен това, да си представим следната ситуация. Служебният министър-председател измежду тия три фигури предлага на президента да назначи служебен кабинет, както се предвижда в проект. И е даден седмичен срок на президента да го назначи или да не го назначи, след което се казва, че Народното събрание го избира. Ами това е Народното събрание, което не е успяло да се обедини около излъчването на редовен кабинет, а същото Народно събрание излъчва, нали, служебния, да, кабинет. Очевидно. Възникват редица въпроси. Да, парадокси, има на които трябва да се даде ясен отговор пред обществото. Очакваме го. Много ви благодаря за участието при нас. Професор Пламен Панайотов. Денят ОНР продължава след кратки реклами.